Бенковски. Но той е сметнал, че Бенковски е много по-достоен за този пост и отстъпва своето място на Георги Бенковски. Априлското въстание го залага в Исура, той е потопено в много кръв, затова Панайот Волов, Стоян Ангелов и Георги Икономов се отправят към Русе, за да могат да преминат в Букурещ. След предателство в Бяла те са завардени от затиетата и тримата предпочитат да се хвърлят в ледените води на река Янтра, където намират смъртта си на 26 май 1876 година. Тогава Янтра е била много пълноводна. Затова в негова чест точно до Янтра на Кръговото имаме паметник, който носи неговото име, а също така и училище, което все още функционира. И тук отсреща по автентична снимка е направено посрещането на царя освободител в град Бяла. Иван Вазов, който е бил в Свищов, посвещава стихотворение на посрещането на царят в Бяла. Турците са очаквали руснаците да преминат при Русе или Силистра. Те са преминали през Свищов и Бяла е втория по големина град, освободен от руснаците, но се нарича първата столица на новоосвободените българи, защото в нашия град от 20 юли до 13 август 1877 година в нашата къща музей е била главната руска квартира. Тук са били всички главнокомандващи. Александър II, Батенберг, Гурко, Скобелев. От нашия град са се вземали всички важни решения за хода на войната. В нашата църква Свети Георги е обслужена първата литургия на български език във вече новоосвободена България. Затова царят подарява на църквата 6 камбани с различна големина, 4 от които все още функционират. Една се намира в нашия музей, която тежи тонни и половина и е трета по големина в България. Само да мина.